5000 години съблазън и любов. През вековете и двата пола са търсили начин да подобрят сексуалния си живот. Открити записи от древността се споменава за растения, отвари и всякакви други концентрати, подобряващи сексуалността. Всички тези средства се наричат афродизиаци. Афродизиаците в историята. Ще спомена малко, естествено, защото иначе може да говорим много дълго време за тази история. Жените в Древен Рим варили комбинации от билки, които били толкова силни, че крияли опасност за здравето. Поетът Лукреций ги описвал като отвари, от които можеш да полудееш. Дори могъщи императори попадали под ударите на тези коварни жени-прелъстителки. Великият Калигула също е бил хвърлен в пристъп вследствие на специална отвара, приготвена от жена в опит да запази неговата привързаност. Така че трябва и да се внимава. Къде е започнало всичко? Коя е първата такава история? Мисля, че намерих идеалната снимка за това. Още в историята, която е началната история в Библията, е показана тясна връзка между страстта и храната. Адам и Ева и плодът на забраненото дърво на познанието разказват историята за първото изкушение с ясно изразена сексуална конотация, която предизвиква обрат в цялото човечество. Продължаваме с къде е започнало всичко. Предполагам, познахте картината на Боттичели. Да, това е Афродита, раждането на Афродита, която се е родила от пяната на морето и която е била изнесена на повърхността върху една мида или стрида. Афродита е нарисувана от Боттичели, стояща върху стрида на повърхността на водата, а стридата в този случай е аналогия за създаване на страст, поради приликата си с женски гениталии. След като говорим вече за стриди, Казанова, легендарният любовник, се вярва, че на закуска е ял значително количество стриди. На някои места пише даже 50 стриди на закуска, което му е помагало да функционира като най-големия любовник на всички времена. Афродизиаци в различни култури. Предполагам, познахте за какво ще си говорим според снимките. Какаото. Връзките между какаото и шоколада и романтиката връзката е доста древна. Племена на маите почитали какаото дърво и го наричали храната на боговете. Легендата разказва, че ацтетският владетел Монтесума пиял около 50 чаши какао дневно преди посещението в женския харем. Можете ли си представите 50 чаши какао? Но това не е какаото, което ние днес познаваме по същия му начин, което ни е вкусно. То е малко по-горчиво. Оригиналното какао. В този си суров вид. Какаото и шоколадът могат да повишат нивото на серотонин в мозъка. Както ни е известно, серотонин е химическо вещество, което се отделя, когато сме щастливи или влюбени. Да, какаото е афродизиак. Афродизиаци в различните култури. Какво виждаме на картинката? Виждаме авокадо и виждаме манго. Вижте сега. Ацтеките вярвали и наричали дървото на авокадото дървото на висящите тестиси. И са вярвали, че то засилва мъжката потентност. Те използват същата дума за плодовете авокадо и тестиси. Авокадото има голямо количество витамин Е, което увеличава притока на кръв към гениталиите. В Франция през 19 век случването на брак по време на сезона на аспержите се смятало за късмет и булката и младоженеца също са били хранени с значително количество аспержи, за да се увеличи усещането за възбуда в тях. Поради изправената си дълга форма, аспержите се считат за сексуален стимулант. Освен това, аспержите са богати на фолиева киселина, която всъщност киселината влияе върху образуването на нови сперматозоиди.
Що се отнася до мангото, според африканското вярване, мангото е въплъщение на тестисите в природата. Окей? Не авокадото, а мангото. Счита се за сексуален стимулант, най-вече заради силния си аромат, специалния си вкус и секси екзотичността, скрита в името му. Аз обичам и авокадо и манго. Но нека да си дойдем на думата. Каква е връзката между аромата и любовта? Безброй проучвания, направени през последните десетилетия, показват, че ароматът, извън неговата концепция за парфюм, е тясно свързан с нашите спомени, нашите емоции и следователно има невероятен ефект върху нашето настроение. Това е наука. И не само за нашите, но и на тези, които ни миришат. Ние всъщност сме ароматни. Ние хората сме ароматни. Ние излъчваме аромат и хората около нас го усещат, дори и да не го разбират. Предполагам ви се е случвало някаква миризма да привлече вниманието ви и да сте подушили, за да видите откъде идва или по-точно от кого идва този аромат. Това се случва, защото имаме специфична област в мозъка, чиято работа е да дешифрира ароматите, които усещаме. Тази зона е до друга зона, която е отговорна за нашите спомени и емоции. Тези две съседни зони създават емоционалната ни памет, която се изразява в непосредствено въздействие на миризмата върху нашето усещане. Мозъкът превежда аромата, който усещаме, и пресъздава спомени и емоции, които ни карат да се чувстваме по-добре или не толкова добре. Okay? Ароматът всъщност въздейства директно върху нашето подсъзнание. Няма нужда много да мислим за това как въздейства този аромат върху нас. Няма логика. Ние не можем да кажем, този аромат ще ми действа по-добре от другия, защото нямаме такъв контрол въобще върху действието на ароматите. Как работят ароматите на етеричните масла афродизиаци? Любовта е неразривно свързана с обонянието. Всеки от нас има свой собствен мирис, чрез който или привлича, или отблъсква хората около себе си. Той е повлиян от куп фактори, този наш аромат. Приемът на храна, алкохол и цигари, състоянието на емоционално и душевно ниво, ползваните всекидневно ухания, всичко това се отразява на това, което ние излъчваме като аромат. Най-ефикасните афродизиаци са засягащите чувството за миризмата. Все пак, за човека той е точно като дишането. Всичко случва се естествено и интуитивно, на интуитивно ниво. Дори и много слаб аромат може да повлияе на рецепторите на мозъчната кора и да породи най-различни чувства. А това нещо се случва за секунди. Тези аромати действат, казват, след 22 секунди вече има ефект върху мозъка и върху емоционалното ни състояние. Можете да си представите за какви мощни вещества става въпрос, когато говорим за този концентрат, наречено етерично масло. Действащите като афродизиаци аромати силно задействат лимбичната система в мозъка. Тя е много малка система, но много мощна, играеща съществена роля за сексуалната възбуда. Допълнително помагат да намалят стреса, отблъскват тревогата и потиснатостта, повишават самочувствието и успокояват болката. За десерт подобряват цялостното кръвообращение и стимулират притока на кръв към половите органи. Така партньорите стават по-енергични и страстни, готови да се отдадат на привличането и на любовта. Така, нека видим кои ароматни екстракти са афродизиаци. Има и още. Аз в момента ще ви сложа най-основните, тези, които естествено, тук сме за да говорим за дотера, за чистите етерични масла. Сега ще видите какъв богатство етерични масла афродизиаци има. Едно, две, три. Ще се появи. Ето ги. Окей. Започвам от ляво надясно. Сандалово дърво. Канела. Сега имаме два бленда един след друг.
страст и шепот, passion и whisper. За тях ще говорим отделно. Кардамон, черен пипер, пачули, бергамот, иланг-иланг, джинджифил, роза, жасмин и нерол. Ще говорим за двата бленда, които са патентовали бленда на доTERRA. Тук искам също да кажа, че ние говорим за афродизиаци. И предполагам, че има хора, които ще си кажат, не. Този аромат не го искам, щом е афродизиак. В момента не е това, което искам. Етеричните масла са адаптивни. Те са умни. Те имат памет и наистина знаят как да действат. Това не е лекарство, което знае да действа само в една посока. Примерно да вземем иланг-иланг. Иланг-иланг е един от най-силните афродизиаци и най-известните афродизиаци. И когато е чисто етерично масло, е супер мощен. Обаче същевременно иланг-иланг знае да помогне, когато има човек високо кръвно. Какво значи това? Че същевременно иланг-иланг може да смъкне кръвното, а като възбужда какво се случва, забързва се кръвообращението и тогава кръвното налягане обикновено се повдига. Иланг-иланг, както и другите афродизиаци, много добре разбират ситуацията и това кога трябва да действат, на кого трябва да действат по този начин и при кого трябва да имат нужда малко да балансират. Да балансират някои неща. Също така, когато говорим за афродизиаци, не става въпрос само за сексуална възбуда. Става въпрос въобще за събуждане. За събуждане, да имаш страст към нещо, което да правиш в живота, към нещата около тебе, към едно общо такова желание. Както казвам, това не е хапче, което действа само по един точно определен начин. Има много повече ползи от това да се използват етеричните масла. И обаче днес сме се събрали естествено да говорим за тези, които действат подбуждащо. Нека да видим първите две масла, за които искам да говоря. Това са две прекрасни, супер красиви, изящни цветя. Жасмин и иланг-иланг, за който говорихме преди малко. Жасмина, този отдясно, който виждате, беличкия с малкото жълтичко по средата, е топъл, радостен, успокояващ аромат. Предизвиква чувство на оптимизъм, тонус и въодушевление. Еротичен стимулант, действа успокоително, облегчава чувството на тревожност, помага при сексуална студенина. Когато се случва, че има особено жени, които чувстват, че са загаснали, че са студени и искат да се затъплят. По този начин жасмин. Започнете с жасмин. Ето го, идва на ролер. Готов, директно може да се използва като парфюм. Просто си го сложете в портмонето и го използвате като парфюм. Той е вече с кокосово масло. Може да се използва много силен, чист аромат на жасмин. Другото масло е иланг-иланг. Той идва като чисто етерично масло, е 15 мл, не в ролер. Увеличава привличането и сексуалното желание между влюбените. Развива емоциите и насърчава по-еротично сетивно изживяване по време на правене на любов. Иланг-иланг може да става и за мазане, и за ароматно ползване, и за пиене, за вътрешно ползване, което значи, че може да се направят сладоледи с иланг-иланг, може да се добавят към торти, към различни печива, въобще може да се добавят в сапуни и така нататък. Естествено, накрая ще ви дам рецепти, както казах. Ако имате въпроси, може да ги напишете отдолу под видеото. Ще се радвам да отговоря на всякакви въпроси. Нека да се върнем на прекрасното цвете жасмин, което е толкова много обичано. Жасмина, това е същността на чистата и балансирана сексуалност. Отхранва здравословната сексуалност. Жасминът насърчава положителни преживявания в интимните отношения, като пречиства нездравословните мотиви и намерения. Насърчава освобождаването на сексуални травми от миналото. Насърчава увереността
в интимната връзка и приканва само чистите намерения. Сега минаваме на друго етерично масло, което се казва нероли. Колко от вас познават нероли? Ето. Той е също в ролер. Пише на него нероли. Виждате ли, идва в оранжево. Нероли, това е етеричното масло, което се извлича от цветчетата на портокала. Значи от кората на портокала се извлича етеричното масло на портокала. От цветчетата се извлича нероли. Тези цветчета цъфтат може би 2 седмици в годината, затова е много специално това масло. Много малко време и сравнително малко количество може да се извади, затова идва също като ролер, вече разредено, чисто етерично масло, а от листата на портокала се извлича трето етерично масло, което се казва Петит Грейн, за което в момента няма да говорим. Неролито е аромата на същността на единството и партньорството. Нероли е ароматен екстракт, който обединява и стабилизира връзката между двама партньори. Нероли особено успокоява разбитите сърца в една връзка. Помага за възстановяване на хармонията в дългогодишните връзки. Помага за успокояване на сърцето. И ни напомня, че сексуалното единство е съществена част от щастието в една връзка. Неролите ни помага да практикуваме емпатия, търпение и също така да даваме прошка. Също много препоръчено масло, което да имате в себе си и да го използвате. Си го мажете. Роза дамасцена. Окей. Ние все пак сме българи, говорим на български, може да не знаеме за роза дамасцена. Ароматът на божествената любов. Ароматът на етеричното масло от роза дамасцена е с най-високата енергийна чистота от всеки друг ароматен екстракт на земята, който ще вземем. Той също идва в такъв ролер. Естествено, може да си го закупите и чисто. Много силен аромат. Мощен лечител на сърцето. Всичко, което е свързано с сърцето, розата е на първо място. Не напразно, все още, въпреки че е толкова скъпо и толкова трудно да се изкара това етерично масло, продължава то да бъде толкова ценено в цял свят, а България е на първо място по производство. Една капка, за да се произведе една капка етерично масло от роза, са нужни 60 рози. За една капка. Представете си, за да се напълни една бутилка, примерно 1 мл, който е 20 капки. Вече за какво количество рози става въпрос. Розата учи на жизнената нужда от божествена благодат. Когато човек се отвори да получи божествена щедрост във всичките си проявления, сърцето му лекне. Розата ни кани да изпитаме какво е неизменна, безусловна божествена любов. Тази любов има лечебни свойства и може да лекува и най-дълбоките рани в сърцето. Когато човек почувства безусловна любов, тя ни изпълва с милосърдие и състрадание, с благотворителност към себе си и към другите. Розата е символ на Дева Мария и на женската енергия Ин, която ни е дадена по рождение от Майката Земя. Ароматът на розата ни дава всеки ден, ни напомня всеки ден за силата на женската енергия. Сега, тук искам да ви спомена още едно цвете, което го няма като чисто етерично масло, обаче малко по-нататък ще го срещнем. Това жълтото цветенце някой познава ли го, знае ли го, как се казва, какво е, къде е, защо е. Аз лично познавам 2 дами в България с името, които са кръстени на това цвете. Не знам те дали знаят, че той е толкова силен стимулант. Да, Дамяна. Стимулира сексуалното желание и укрепва организма като цяло. Помага при всякакви гинекологични проблеми, менструални болки,
забавена менструация, главоболие по време на менструация и други. Това е това малкото жълто цветенце на име Дамяна. Сега, искам да кажа, че има много голям недостиг на чисто етерично масло от Дамяна на пазара, но за сметка на това има супер много синтетики, които се правят, защото хората вече са открили неговите свойства. Даже си спомням в България, когато пътувахме миналото лято с колата, видях големи билбордове, на които имаше реклама за този стимулант, Дамяна, който да се закупи в някакви магазини. И аз съм абсолютно сигурна, че той е синтетично направен, защото повечето наистина на пазара са синтетично направени. Много трудно се извлича етеричното масло от тези цветчета и затова го няма почти никъде достъпен свободно. И го има накратко го има на много малко места. Затова трябва да се внимава, когато се купуват такива тип стимуланти. Другото, което исках да ви спомена тук е тамяна, който не е известен като афродизиак, обаче се смесва прекрасно с други афродизиаци, с етерични масла, които са афродизиаци. Защо? Защото тамяна има много стимулиращ аромат, може да подобри връзката и комуникацията между двама души, двама, трима, петима. Тамянът може да стимулира сетивата и да утеши ума. Тамяна ни вкарва в ситуацията на един вътрешен мир, успокоява. Едно от условията ние да можем да имаме някаква такава възбуда и да искаме въобще да имаме интимна връзка, е да смъкнем нивото на стреса. Когато сме в много високо ниво на стрес, тези неща просто не се случват. Нека да говорим сега за един от най-известните блендове на доTERRA относно афродизиаци. Той не напразно се казва страст. Още от името може да се разбере за какво става въпрос и е в розов цвят. Той е част от емоционалния пакет на доTERRA, емоционалната ароматерапия, един от 6 бленда вътре, мъничък, розовичък, който се казва страст. Какво има вътре в този страст? Нека да видим какви етерични масла има в този бленд. Първо, кардамон. Кардамона го споменахме, нали? Той е афродизиак. Канела, втория афродизиак. Джинджифил, третия афродизиак. Карамфил, четвърти афродизиак. Сандалово дърво. Жасмин, говорихме вече за жасмин. Ванилия, която не може да не се усети. В смисъл, аз като разбрах, че има ванилия, почнах да го усещам, в началото не. Дамяна. Okay? Същата тази дамяна, за която говорихме, дамяна, се намира в бленда Passion, който е много силен бленд, като бленд. Етеричните масла ви напомням, че те действат в синергия. 1 плюс 1 е равно на 5. И когато се направи този бленд, той действа много по-силно, отколкото ако вземеме всяко едно от маслата по-отделно. Какво знаем за тази страст? Тази смес е формулирана, за да помогне на хора, които нямат вътрешна страст. Полезна е за тези, които са уловени в модели за себеотрицание или режим на себеконтрол. Прекомерната работа и твърде сериозните хора могат да притъпят чувствителността и емоциите си. Когато хората са обременени от безразлостно чувство за дълг, passion, страст ги насърчава да бъдат по-игриви и по-спонтанни. Накратко, когато животът се е превърнал в скучен набор от рутини и задължения, passion ни напомня да преоткрием вътрешната си страст. Пак ви напомням, толкова много хора забелязвам напоследък с разговорите, че са потънали в този ритъм, повтарящ се ритъм на задължения, на дългове, на финансов стрес. Въобще пък тази пандемия, която ни е главата, пък какво ще стане с децата, пък вече не могат да спят. Дайте малко да вдишнем така, дълбоко дишане, да издишаме
страст. Трябва ни малко страст в живота. Да може да излезем от тази рутина. Сега ще поговорим за другия бленд, който на мен ми е абсолютно любим. Просто почти през целия ден мога да го мириша с... Всеки път, когато съм го оставила на страна и пак го взема да го мириша, пак имам чувството, че искам целия да го вмириша, силно да го усета. Той се казва Shepherd. Shepherd Blend for Women. Blend за жени. След малко ще кажем, че не е само за жени. Надявам се, че има и мъже в публиката. Не се отчаивате и за вас става въпрос. Какво има в него? Пачули. Афродизиак. Бергамот. Афродизиак. Също като казвам бергамот, афродизиак, бергамот е едно много успокояващите масла. Бергамот се използва, когато искаме да смъкнем стреса, да се успокоим. Същевременно той е афродизиак. Напомням ви, етеричните масла са адаптогенни. Използвайте ги при всякакви положения. Верно е, че ако знаеме, шепот, трябва да използваме. Сандалово дърво, афродизиак. Роза, афродизиак. Ванилия, същото както имаше в страст. Жасмин, афродизиак. Канела, афродизиак. Ветивер. Ветивер е едно от маслата, което дава сигурност. То е много, много, много гъсто и за това, когато се прави бленд, е много важно да има база. Ветивер е базата, това, което държи всичките масла да не се изпарят бързо и да не изчезнат много бързо и да задържат аромата. Ветивера тук е много важно като масло. Лабдано и какао. И иланг-иланг, естествено. Иланг-иланг. Къде бе си иланг-иланг? Говорихме вече за иланг-иланга като силен афродизиак. Уиспер. Аз го имам като чисто етерично масло. В момента в дотера го има налично като ролер. Използвайте ролера. Значи уиспер на някои хора има много, много силно, когато е чисто, а ролер е просто перфектен, защото е по-нежен като аромат, вече е разреден. Ролерите на дотера винаги са по 10 мл. Okay? Ролер уиспер вече е готов и е абсолютен парфюм. Просто на много, много високо ниво парфюм. Супер много ви препоръчвам да го пробвате, да го използвате, да го давате като подарък. С тези аромати може да помогнете на толкова много хора около себе си да се събудат, да потърсят вътрешната си страст. Okay? Този аромат е много мек и топъл. Още името му създава едно такова топло чувство. И всяко етерично масло в сместа осигурява приятен аромат, но когато се комбинират, те предлагат подчертан аромат, който заинтригува сетивата, както на носителя, така и на тези, които минават покрай него. Аз познавам много мъже, които използват уиспер. Той, въпреки че е бленд за жени, те казват, ако що ме бленд за жени, тогава защо аз да не си го сложа, след като искам жените да усетят нещо, което ги привлича. Считан за най-ценните цветя в парфюмерийната индустрия, еуфоричните, флорални аромати на жасмин и иланг-иланг се комбинират с топлите и пикантни аромати на пачули, ванилия, канела и какао, за да създадат смес несравнива по сложност и ароматно влияние. Просто трябва да го усетите този аромат. Не виждам въпроси. Как сте? Тук ли сте? Чувате ли ме? Виждате ли ме? Вижте какви розички съм си сложила на главата. Уиспер. Ползите от уиспер не се ограничават само до жените. Въпреки че тази смес притежава силна женска енергия, тя е необходима както на жените, така и на мъжете. Уиспер умекотява прекалените мъжки енергии, като свързва хората с тяхната женска страна. Както знаем, във всяка една жена има и мъжка и женска енергия. Във всеки един мъж има и мъжка и женска енергия. Основната идея е да има баланс. Да има баланс. Понякога, като има дисбаланс, също така се случва, че примерно двама души когато се запознават и се започва една връзка,
при всеки един от тях има известно ниво мъжка и женска енергия, но с времето те се сменят и тогава се получава дисхармония в самата връзка. Затова има етерични масла, които могат да помогнат. Не само етерични масла, естествено, ние в момента сме се събрали да говорим за етеричните масла, които могат да помогнат в нивата на тези мъжка-женска енергия, за да може пак да има привличане. Насърчава този бленд, Whisper, насърчава да се отървем от гордостта и от твърдите екстериори и позволява нежност и емоционална връзка. Също така е особено полезно, когато се занимаваме с проблеми, които се проявяват като гняв, враждебност или съпротива към жените. Whisper също помага на хората да излекуват отношенията си с майките, бабите, дъщерите и други жени. Помага им да се свържат отново с майка си, когато е имало напрежение, раздяла, загуба или злоупотреба във връзката. И мъжете и жените могат да отхвърлят женския аспект на сексуалността в резултат на травматични преживявания. Whisper предизвиква хората да се справят с проблеми, свързани с женската енергия, и ги приканва да лекуват рани и да намерят баланс, като се свържат отново с положителната женственост. Whisper. Използвайте Whisper. Има 3 начина за използване на етерични масла. Първият начин е дифузия. Дифузиране или по-скоро ние казваме ароматно използване. Тоест, ако аз отворя една бутилка и я помириша или го използвам като парфюм, или използвам дифузер, както виждате на снимката тук в ляво. Използвам дифузер. Препоръчва се да се използват дифузери, които са на основа вода и ултрасаунд. Вода, в която се капат няколко капки етерично масло и после се включва в контакта и това нещо разпръсква етеричните масла във въздуха, така че всъщност всички, които влязат в тази определена стая или пространство, веднага имат ефект от етеричните масла, разпръснати в стаята. Няма нужда от много. Едно от първите условия при използване на етеричните масла е less is more. По-малко и повече. Те са много концентрирани. В един такъв дифузор може да сложите 3 до 6 капки и така това въздейства на цялата стая, на целия дом. Другият начин за използване на етерични масла е чрез мазане, но локално или топично използване на етеричните масла. Ако си намажем етеричните масла по цялото тяло, това естествено значи, че ние ще ги усетим и ароматно. А между другото искам да кажа в повече хора, които нямат чувство за обоняние, при тях също действат. Те просто не разбират, защото става въпрос за биохимия. Те също, тези молекули, малки молекули на този аромат, също влизат през дихателната система и стигат до лимбичната система. Въпреки че човек не може съзнателно да усети самия аромат. Третият начин за използване на етерични масла е чрез вътрешно ползване. А в случая съм ви сложила снимка на една чаша кафе или шоко или чай, където може да добавите канела или кардамон или карамфил. Сега, може да използвате пръчици канела. Това е също канелата като по себе си е афродизиак и е отбуждаща, затопляща. Обаче етеричното масло между 50 до 70 пъти по-концентрирано и затова ефектът ще бъде много по-мощен. Ако имате само една чаша, се препоръчва да използвате метода на клечката за зъби, не да капнете цяла капка. Първо проверете. Има хора, които могат и цяла капка, но първо проверете. Ако използвате някакъв подсладител като захар или мед, може да капнете капката в захарта или в меда и после да го разбъркате в кафето. Така, сега ще ви дам рецепт. Колко сте тук с мене, да видим. Рецепта за ароматен масаж. Как да си направите бленд, с който да можете да направите масаж един на друг вкъщи или сами да се мажете след бани. Също така може да се използва като досия. Тук ли сте? Готови ли сте да си снимате или запишете следващите рецепти? Окей. Ароматен масаж
който е на база 100 мл бадемово масло. Към тези 100 мл има малка разлика между жени и мъже. Ако искате специално да е за жени, специално за мъже, а ако искате да направите просто бленд, с който да се намажете един друг или да е окей за двамата, тогава има трета рецепта. Значи, каква е рецептата за жени? В тези 100 мл бадемово масло се добавят 8 капки пачули, 3 капки иланг-иланг, 5 капки бергамот, 5 капки джинджифил, 5 капки лавандула и 3 капки тамян. За мъже, забележете, че при жените има повече бергамот, лавандула и тамян, които са по-успокояващи. Жените имат малко по-нужда от успокоение, за да навлязат в такава атмосфера. Мъжете по-бързо действат. За мъжете е 3 капки канела, 3 капки кедрово дърво, 3 капки бергамот, 3 капки джинджифил, 3 капки сандалово дърво и 1 капка кардамон. А ако искаме да направим нещо универсално, което да става и за двата пола, тогава рецептата е такава. 8 капки пачули, 5 капки иланг-иланг, 5 капки бергамот, 5 капки джинджифил и 5 капки черен пипер. Уай, този черен пипер! Препоръчвам ви да си вземете една бутилка черен пипер и да почнете да го добавяте към вашето готвене. Аз много обичам да добавям в зехтин и да слагам в салатите. Той не е горчив и на децата не им горчи. Естествено, се слага малко количество в храната. Въобще за готвене, дори ако правите нещо на огън и просто капнете една капка черен пипер, всичко мирише на черен пипер. Супер така пикантно и затоплящо. Да продължим. Готови ли сте за следващите рецепти, защото има много рецепти за дифузър. Но всъщност може да хванете всяка една от тези рецепти, да запазите горе-долу тяхното съотношение и да ги използвате в 100 мл базово масло, в случая, както аз ви бях написала, бадемово масло, и да сложите между 15 и 25 капки общо етерично масло и да си направите такъв бленд за масаж. Сега, готови ли сте да снимате? Тук ли сте? Напишете ми нещо, да видя, че ме чувате, че виждате и че сте готови за следващите блендове. Бленд изкушение. 4 капки иланг-иланг, 3 капки див портокал и 4 капки здравец, което всъщност е гераниум или роза. Едно от двете. Бленд Венера. 1 капка иланг-иланг, 1 капка гераниум или роза, 2 капки лавандула и 1 капка сандалово дърво. Успяхте ли да снимате? Или да си запишете? Готови ли сте за следващите рецепти? Дайте ми едно да, дайте ми едно да. Не. Много сте срамежливи днес. Следващата рецепта е любовта е във въздуха. 1 капка иланг-иланг, 2 капки лавандула, 1 капка сандалово дърво, 1 капка канела и 1 капка портокал. Следващата рецепта е в райската градина. Кой не иска да се върне обратно в райската градина? 3 капки цитрус близ, 3 капки грейпфрут и 2 капки сандалово дърво. Готови ли сте? Напишете ми, че сте готови. Хайде, не се срамувайте. Господарката на подправките. Рецептата е следната. 2 капки канела, 2 капки портокал, 1 капка черен пипер, 1 капка сандалово дърво и 1 капка пачули. Цветното момиче. 3 капки цитрус близ, 2 капки джинджифил и 2 капки иланг-иланг. Продължаваме нататък. Имам още рецепти. Надявам се, успяхте да си запишете.
свързани по душа и сърце. 3 капки тамян, 3 капки цитрус близ, 1 капка сандалово дърво и 1 капка роза или герания. Стрелата на Купидон. 4 капки passion и 3 капки whisper. Супер съчетание. Това е велико съчетание. Много, много, много силно. Okay? Ако наистина искате силен ефект, 3 капки passion, 4 капки passion, 3 капки whisper в дифуза. Сега ще ви дам малко рецепти на това какви блендове може да си направите с етеричното масло whisper. Okay? Дори от ролера да извадите капки, защото рецептите са за как да си направите ролер от 10 мл. Ролерите поначало на дотера са от 10 мл и всичките рецепти се отнасят за бутилка от 10 мл. Когато се казва ролер, това значи, че той има ето това топченце отгоре. Ако си купувате такива празни ролерчета, моля ви се, обърнете внимание, че този ролер тук не е пластмасов. Да е метален или да е от стъкло и за предпочитане е тъмното стъкло. Окей, значи, какви ролери, блендове може да си направим с Whisper? В началото, когато става въпрос за създаване на връзката, когато искаме да привлечем някой към себе си, тогава е най-добре нещо подобно на стрелата на Купидон. 4 капки страст и 4 капки шепот. Или в случая 4 капки passion и 4 капки whisper. Или шепот е whisper. Бленд, който е добър за форплей, е 4 капки сибирска ела и 4 капки whisper. За емоционален баланс имаме 4 капки whisper, 2 капки копайба и 2 капки бергамот. И бергамот и копайбата са етерични масла, които успокояват. Копайбата директно успокоява нервната система. Когато сме по-спокойни, сме много по-готови да дадем на whisper да ни подейства. Когато искаме да сме по-дейни, да вземем някакво действие, да сме по-активни, okay? Да свършим нещо, да се обърнем към някого, да се сприятелим с някой, да се приближим повече към някой. 6 капки Whisper с 2 капки Wintergreen. Когато искаме по-добро, по-силно чувство на оптимизъм, свързано с нашата връзка, 4 капки Whisper, 2 капки тамян и 2 капки Grapefruit. Okay? Надявам се, успяхте да се запишете. И тъй като вече говорихме за това, че когато човек е много стреснат, има по-малко вероятност да се отпусне и да даде на себе си да изпадне в ситуация на такава възбуда. И да може да бъде в интимна връзка. Но има и друг фактор и то е енергия. Много хора се връщат вкъщи изтощени от работа, работят много часове, не спят добре. И това е също много сериозен фактор. Затова вкарах в тази презентация още един продукт на дотера, който не е свързан с етеричните масла, с ароматите, ами който е хранителна добавка. Тази хранителна добавка се казва митотомакс. Мито е съкратено от митохондрия. Митотомакс значи митохондрията на максимум. Вижте какъв дълъг текст съм вкарала тук. Човешкото тяло е изградено от милиарди клетки. Синергията между тези клетки е нещо забележително, върху което можем да помислим. Енергията за живот идва от митохондриите на тези клетки. С остаряването на телата ни, функцията на митохондриите става по-малко ефективна. Това води до по-ниски нива на енергия и повече токсични отпадъци в клетките. Спортът и дейностите, на които сме се наслаждавали като млади, вече не са ни така приятни. Някои хора се опитват да повишат нивата на енергията си с кофеин и други стимуланти, които ни дават бърза енергия, но след като тя свърши, се чувстваме по-зле.
имаме едно такова бързо чувство на даун. Митотомакс е уникална формула на дотера, която съдържа като основна съставка ацетил алфа-картнитин и има за цел да подпомага здравословния начин на живота. Съдържа и олигонол, уникална смес от антиоксиданти, която комбинира биологично активни полифеноли от плодове на личи и зеленчук. Друга ключова съставка на митотомакс е извлек от корен от ашваганда, която е наричана вечната билка, заради своите многобройни ползи. Ашвагандата се изучава от поколения и може да окаже положително въздействие върху настроението и да успокоява нервната система. Митотомакс помага за позитивно настроение през деня и много хора, в случая, които аз познавам около мене, го използват като дългосрочен заместител на напитки с кофеин. Познавам специфично, ще ви дам един пример за един човек, който е шофьор на камион, дълги години е шофьор на камион, той самия вече е над 70 годишни. И наистина напоследък той ни разказа, че е стигнал до моменти, в които е трябвало прекалено много да почива, защото е усещал, че буквално ще заспи на волана. Кафето вече не му действа по същия начин за кратко време. Той е свикнал естествено да пие всякакви energy drinks. И откакто той е започнал с митотомакс, много силно усеща подобряване на нивата на енергия. Аз лично ще ви кажа, че в началото, когато започнах да го взимам, си го добавих към другите хранителни добавки на дотера, Lifelong Vitality, и въобще не обърнах внимание, че го взимам вечер. Голяма грешка. Не трябва да го взимате вечер, защото тогава може да ви се случи точно както на мен, въобще не заспах. Не можах да разбера какво ми се случва, че съм си легнала, аз се заспивам обикновено много лесно, много спокойно, имам много здравословен, така дълбок сън. Изведнъж вечерта имах чувството, че ми се танцува, че мога да хода да свърша някоя работа. Това много рядко ми се е случило такова нещо. И после се сетих, че всъщност аз съм взела митотомакс вечер. Така че за препоръчване. Взимат се 1 до 2 капсули дневно по време на хранене и, както пише тук най-отдолу в малките букви, не се препоръчва да се използва преди лягане. Защото наистина дава много енергия. И това е много важен фактор. Сега, понеже сме се събрали да говорим за Свети Валентин, ще ви дам формула за дифузора специално за Свети Валентин, допълнително към всички останали, които ви препоръчвам да ги използвате и да видите коя е вашата точна формула, която въздейства на вас най-много. Защото комбинациите са безбройни и всеки един от нас е различен. И всеки един от нас ще... между другото и нашето емоционално състояние се променя, затова понякога една формула може да действа по-добре от друга. Дайте възможност на вашето подсъзнание, което ръководи чувството ни за обоняние, да ни води и да ни помага. То е много по-силно от нас. Помиришете, помислете. Дайте на ръката ви, затворете си очите, сложете бутилките до себе си и дайте на ръката ви с затворени очи да усети вибрацията на тези етерични масла. Знам, че това понякога звучи малко нелогично, защото ние наистина, повечето от нас, поне включително и аз, не наистина усещаме вибрацията, но всъщност подсъзнанието усеща тази вибрация и може да ни насочи и да ни покаже точно кое етерично масло в този момент ви трябва. И точно кои етерични масла в този момент ви трябва. И така, няма да ви държа в напрежение. Каква е формулата за Свети Валентин? 2 капки пачули, 2 капки иланг-иланг и 2 капки цитрус. Записахте ли си? Снимахте ли? Спяхте ли? Прекрасно. Виждам тук някакъв въпрос. Всички ли са унисекс разредени с тазово масло? Нези предполагам, че става въпрос за блендовете, които са... Те са всъщност блендове за дифузър.
Но да, всичките са унисекс. Поначало разликата обикновено в блендовете, които са между мъже и жени, това е, че обикновено, в повечето случаи, но не винаги, при жените се добавят повече масла, които са и успокояващи. В случая бергамот, който е и афродизиак, и успокояващ, много силно успокояващ, може малко да се засили, може да се добави малко портокал, може да се добави капка лавандула, може да се добави капка тамян. Това са нещата, които са по-женски. Кедровото дърво, примерно, е много по-мъжко етерично масло. То е по-скоро за мъжествената сила. Но общо взето блендовете са унисекс, защото в повечето случаи става въпрос за двойки и те може да са за всякакви видове двойки. Благодаря ви много, че бяхте с мене, че слушахте, че се записвахте. После предполагам, че някои от вас ще гледат и запис. Мисля, че сега е времето да ви кажа, че всеки един от вас може да стане член на доTERRA. доTERRA е клуб на членове. Всеки един може да плати членски внос, да стане член на нашия клуб и след това да си закупува каквото си иска от цялото разнообразие. Там има близо 400 продукта на основа етерични масла с 25% намаление и естествено, ако стане и лоялен клиент, да се възползва от натрупване на точки за безплатни продукти и всякакви други промоции и намаления, които има, свързани с членуването на този клуб. Най-важното, което е да се свържете с човека, който ви е поканил в тази група и с човека, който ви е разказал за доTERRA, или човека, който мислите, че ще ви даде най-добрата подкрепа в този клуб и да го питате как може да се регистрирате в доTERRA и да си направите първата поръчка спрямо вашите лични нужди. Няма нужда за първия месец да изкупите всичко, то е почти невъзможно. Хубавото на доTERRA е, че винаги има нови продукти, винаги има какво да се пробва, винаги има нещо ново, което искаме да помиришем и да използваме. Препоръчвам ви от сърце да изхвърлите от къщи синтетичните парфюми, да изхвърлите токсичните препарати за чистене, шампуани и други продукти за козметика и тоалетика, които са пълни с токсини, и да преминете към нещо по-натурално, по-чисто. Наистина най-важната дума в случая е чистота. Бъдете здрави и много любов. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро. И ми напишете коментари отдолу. Ще се радвам на всякакви въпроси и коментари.